трябва да сме блендата. Що? Защото старата версия. Сега вземам от пърляпа и от пушето новите и... Аз нов кожух трябва да си купа за китарата. Момчета, кажете сега, как ще свирим по-напред, Ти много смени си микрофона, вземи един шур Нали ще безжичен. звучавате на банкова сега? Първата заявка. Чакай, бе, нали на 25-ти сме на... Ти да си ушиш На кичакчийския Не, бе, Аз имам да запоявам едни кабели, защото някои други власинки от тук те и... Ти пък не биваш и пък да го На правиш. насвирване сме с Лео Бенд, бе. Ванско милионер ме капарира, обаче на участие видях датите, заети сме на Кюстендил, сме на Той Новобранска. развали клипа. Чи за кога ще правим откриване? На 29. Ма на камиона ще накачат или На тир. То пък с каляска каза човека. Не, на тир. с бялко. Аз трябва по-тъпана се на зашия. Ами на здраве тогава за новата група. За новия бизнес. Как да... Зависи от Тримата гитара. И като почваш от сфера от ла минор пушни. Дето прави. Един път казваш до минор, му късичка. един път казваш до минор, един път казваш И ла ти минор. другия път с маратонки да си не с джапанки. Е, на репетиции. И ето я и нашата певица. Тя се скри. Моля, буни вътре на... Певицата. Сашке. Сашка. Миме. Банята има ли топла вода? Ей, сега идва солиста. Той ще го оправи. За информация обръщате се към Марго от Тиганите. Наистина, боса си бос. Сега кажете как е бенда ви, как се казва. Не, тук са долет повече да не си поръчва Ларго. Само бос. Бос е много. По-бавно се топи. На фарфори, Цезар. Цезар, Да. Цезар, бенд. Цезар Бенд, нови оркестър. Ларго Бенд, Не, разтури се. Разтури се. Тръгна си ръководител си Сега е тръгна. Цезар бенд. След всяко свирени оставяме на Зарко колоните за продължение. Безплатно. Ларго, ти последна дума. Спри този телевизор вече ще го чупа. Спри телевизора. Спри го. Ко? Телевизора. Не. Ко? Не. Спри телевизора. Не са прави млад Меринджен. Чуваш ли му? Млад Меринджен няма да се прави. Спри този телевизор, ма. Ко? Не. Не. Ай, Кога? аливидерчи. Кой плаши с този телевизор? Кой плашиш? Кой плаши с този телевизор? Цезар. Ти сега на телевизията ли ще ме пускаш? Кога? Ако ще зад телевизията да го пуснете млад Меринджен. Цезар. Ама човека костюм има. Костюм. Тума, ма изкъсан костоман, тук му долу се вижда на Ти костоман. знаеш, че панталона ми струва 20 лева? Тихо да ни чуят. Тихо да ни чуят. Парса няма да ни сложите ли? Няма. Няма. Пратихме ги по митинката. Вие не сте озвучили. По Western Union тръгна. Расела, аз при този телевизор Ще се казвам ти обада на вече стига. чекината да даде боксовите големи тип да се озвучи го в залата. Адима! Бая голям салон, аз го видях. Ама спри ти. 25-6 човека събира. Цезар, последни думи. От бенда. Значи искам да Приятно се... пожелаване на Банглас. Ами сега карате ма да заеквам. Не заеквай. Цезар, говори. Давай. Искам да се веселите, да идете, да пиете Да ми се задаш. и без да се задавите. Гаваната мъжете като ще зайци. мине, после ще направи една баберка, Колони под найем. каквото има ще изде, ще изпи и ще се прибере до роса църва. Добре. Това е от Цезар и от Клеопатра. Да. Продължаваме от другите. Весело прикарване От бенда. пожелавам. Спри телевизора. Весела нова година Спри телевизора. на циганьорите. Бенда след Последното малко може да продължай. скочи тук от третия етаж бенда. Къде е там към басейнчето? Към ето и там. Дето извира топлата водичка. Катеричката идва, спри катеричката. Пепо, Айде, Пепо. Пепо, кажи на Джовани да направи тенджерата повечко къка да има, мръвки вътре. Да не е само кокали. И да спре да се базика с корачката. Бане голите. Корачката се взема Агни вчера. Днеска на тортичка. Днеска на торта С лимонад. да намали малко сладкото, защото се завъжда диабет. Диабет. Повечко да Утре да наблегне дряги. на пастичките и на Девика ти почерпа ли се? агънци да вземе с черна глава. Зарко, мацерянтото? Не, бе, глупости. Айде. Айде, Вечер, аливидерчи. Чао. Аливидерчи. приятна вечер ви пожелавам. Ай. Бай-бай.